Ето го. Що? Колко ти изкара? Малко е. 80 сантима. Да, 80. 70 идва 3. Как идва 3? Това на 70 свършва това. 72. Имаш още 5 см. Хубаво, без значение. И 100 да е пак ще го пуснем. Аре бе, айде че свърши тока бе. Демонстрираме какво трябва да се прави с рибите. Читавите. Ето го Бепчо. Тройка. Го крещавам. Айде снимка. Готови ли сме? Чакай да го снимам. Я го дай малко така в профил бе. В профил, не в анфаз бе. Профил. Така ти като джопето, не това е ляво е другото. Ето, да. Айде, добре. Айде, Венци, пускай го. Айде, Васа. Ма не го фърля, ми го пускай. Аз ще го държа тия тук с ръце. Чакай, че стринкне. Поглед върху. Да, ще се прибие. За мустачковеца. Нека малко да се аджустира. Айде, пусай. Айде, чао. Абе да не фана, да клъвне на другата въдица тук. Го фареме пак. Айде, готово. От Костурския залив. Готова работата. Венци. След един час Ванчето го фане на пръчката. Третия.